Здравейте. Добър ден. Господин президент, единна ли е българската позиция, че трябва да се подкрепят правилата за прилагане на глобалното споразумение за климата от Париж 2015 година? Хубавото е, че България има консолидирана позиция. Тя бе изработена от правителството, допълнена от мен и подкрепена от синдикатите. Ние приемаме и изпълняваме всички изисквания и механизми от споразумението от Париж за климата, но и категорично отхвърляме завишените изисквания, защото те трябва да бъдат съобразени с нашите национални интереси и възможности. А за нас това означава запазване на работни места в въгледобива и защита на нашата конкурентна способност. А много важно и на нашата независимост в енергетиката, защото въгледобивът ни гарантира една пълна независимост от външни доставчици. Господин президент, как ще се справим с тези амбициозни изисквания, този амбициозен дневен ред, който поставя Европейската комисия до 2050 година? Трябва да има нулеви емисии, да няма въгледобив. Вижте, аз съм тук да отстоявам нашият национален интерес. България трябва да бъде много по-активна и да използва всички европейски програми и иновационни фондове за преструктуриране на въгледобива, за разработката и приложението, внедряването на нови екологично чисти форми на енергия. Също така нов екологично чист транспорт и индустрия. Но когато говорим за екологично чиста енергия, нека не забравяме, че е много важно да имаме сигурна и предсказуема енергия. В това отношение Европа също може да ни помогне много, ако не създава пречки, както в миналото, за по пътя на руските доставки на газ за България. Не само за България, и за самия Европейски съюз. Да вземем Турски поток, да вземем и това, което предложих на президента Путин, пряка доставка към България, т.е. към Европейския съюз, която нарекохме български поток. Не български поток като продължение на турски поток, а наистина български поток, който да гарантира сигурността на доставките за Европа. Само така България ще може да бъде наистина един независим енергоразпределителен център. Ние сме в сърцето на въгледобива на Полша. Около 80% от енергийния микс на страната е зависи от този въгледобив. И все пак тук оставаме с впечатление, че се говори много за алтернативни заетост на заетите, над 90 000 души. Българската позиция не би ли редно да бъде повече за осигуряване на алтернативна заетост на миньорите, отколкото за съхраняване на отрасъла такъв какъвто е? Това е точно, което казах преди малко. Аз очаквам България да бъде по-активна в Европейския съюз, за да може да се включи в тези програми. За сега България е няма в тези програми. Тези програми са страни като Германия, Полша, Гърция, Чехия, Унгария и ние наистина трябва да мислим за нашето бъдеще. Очаквам по-активна позиция от българското правителство. Благодаря.